Аз ще го продам. И хора му помоли с легена. Не, бе, ти умсите. Спортно става ли му? Айде, оди там да му помогне. Как му помагам? Бог държим за макарите ли? Часът на истината. Доволни сме от излета. И слабо казвам. Можеше и по-добре. Има баяли тук. Дребни платички. Има и някаква друга поеда. Трябва да се отбележи. На freebulos.bg. Да подчертаем. А това също нас е Русен. Един от майсторите на платиката. Русакът. Тук дока. Дока ли ще ги прикараш? Леко, леко. Седи малко. Може време не е скъсно, нещо малко ли да видиш. И те после са малки риби. Това руска ще изпадне всичко долу. Да. Един леген. Щяха да изпадат вече. Сами да си падат.